Добри, подложи ми. Не мога да седя на едно място, бе, ей! Да, разбирам. Абе, живота ме иска, бе! Да. Сега. Да, окей сега, дай. Да. Трябва да речитираш. В Турция разбират от рахат. Да. И то с рахат доставят го отзад. И никоя в харема на султана не е останала недоразбрана. Не спирай, комшо, ръчкай моя гьот. Вкуси от забранения ми плод. Нещо ме орига. Продължа стихотворението. Събличай се, ала не сваляй феса. Да? Че фесът ти възбужда твоята деса. Не искам принц, барон или пък граф. Да? Знаеш какво желая? Какво? Само турския манат. Сега,